Здравей, България! 12 души задържани у нас за износ на оръжие за руската армия в Украина. Петима от тях чужди граждани, сред тях и трима руснаци. Става дума за износ на стоки и технологии с възможна двойна употреба без лиценз. Например, бинокли и оптични прицели. Печалбата им се оценява на над 4 милиона лева. При Благой Бекриев вече темата се обсъжда. Да чуем и да видим. Добро утро от Пловдив. Как е действала групата? Само чужденци ли са участвали в нея? И какви видове военни изделия са изнасили от България? Това сега ще разберем от окръжния прокурор на Пловдив, Ваня Христева. Здравейте. Кажете ни от колко време е действала групата? От 2022 година до 9.10, когато беше неутрализирана групата в резултат на специализирана операция под надзора на окръжна прокуратура Пловдив с участието на Държавна агенция национална сигурност и Министерство на вътрешните работи. Бяха задържани 12 лица. Към наказателна отговорност към момента са привлечени 5 лица, за които в днешния ден ще бъде внесено искане и респективно разгледано от окръжен съд Пловдив за вземане на най-тежката мярка за неотклонение, задържани под стража по отношение на същите. Какви изделия са изнасили и как са се здобивали с тях? Говорим за стоки с евентуална употреба, която е под ембарго. Стоките са така наречените стоки с двойна употреба. Групата е използвала фирма, регистрирана в град Пловдив, на чието име са закупувани стоките от различни търговски дружества и специализирани магазини за такъв вид изделия и техника. Какви са тези изделия? Можете ли да изброите няколко от тях и как са се здобивали? Свободен ли е механизма и начина, по който са се здобивали, или за закупуването им е необходим специален режим? За стоките, с които са закупувани, са, например, оптични прибори, оптика, бинокли, такива стоки от този вид, които биха намерили приложение във военното дело. За къде са изнасени? Стоките са предназначени и са изнасени за Руска федерация и от същите са спрямо тях е наложено ограничение от страна на Европейския съюз във връзка с възникналата война в Украина и не би следвало да могат да се изнасят, тъй като попадат под ударите на закона и на този регламент във връзка с точно наложените санкции по отношение на Русия, за където са били предназначени. Казахте, петима са задържани, срещу тях са повдигнати обвинения. Какви обвинения са повдигнати и по закон какво наказание ги заплашва? Обвиненията, които са повдигнати, са за участие в организирана престъпна група и на едно лице и за ръководени на същата, като деянието е извършено с корисна цел, т.е. с цел получаване на парични облаги. Предвиденото наказание това за участниците е от 3 до 10 години лишаване от свобода, а по отношение на ръководителя от 5 до 15. По отношение на другото престъпление, за което им е повдигнато обвинение, такова по член 233 във връзка с член 18, е предвидено наказание лишаване от свобода до 6 години, както и глоба до 200 000 лева. Каква е връзката на групата с Пловдив? Групата е в връзка с лица, които са пребивавали за известен период от време тук и тук е регистрирана на търговското дружество, на чието име са закупувани тези изделия. Всичките 12 души ли са българи или са чужденци, да уточним, и постоянно пребиваващи чужденци ли са на територията на България? За уточнение, първоначално задържаните лица има и български граждани, но те са освободени. Казах, към наказателна отговорност са привлечени тези 5 лица, за които вече беше съобщено. Петима граждани откъде са? Какъв е техния произход? От Руска федерация, албански граждан и граждани на Беларус. Тази група каква печалба е успяла да реализира? Както вече беше съобщено и във вчерашния ден, стоките, които са закупени, са на стойност около 4 милиона лева. И само да уточним и още един въпрос. Как са се здобивали с тези стоки? Те не трябва ли да се продават по специален режим или свободно се търгуват? Точно за това стоките са с двойна употреба. Те биха могли да намерят употреба в гражданския оборот, а така също при
в други случаи и за военни цели. За това е наложен и регламента, този, който ви казахме от страна на Европейския съюз, за това износът на тези стоки е забанен. И на финала, казахте, че днес ще поискате от съда да им бъде наложена мярка. Каква мярка ще поискате и за петимата? Окръжна прокуратура Пловдив ще поиска най-тежките мерки за неотклонение, задържани под стража по отношение на петимата обвиняеми. Много ви благодаря. Това са детайлите около разбитата организирана престъпна група, която е действала у нас в рамките на 2 години от началото на 2021 година, като тя мрежата работила на територията на София, Пловдив, Варна и Велико Търново. Благодарим ти, Благое Бекриев, на живо. А сега към